Здравейте на всички! Аз съм Дугейма, and welcome to Let's Play! Give up! Така, това ще е някаква много шибана игра! Усещам аз! Някаква много погана от Geometry Dash Infirmary, просто ке се издрискам аз! Честите ви нова година! Месце, здраве, щастие! Вкусни пържолки да дадете и вкусни надавички. Дай как се ветех, че и соса паса стъпи. И така, за този път имаме три, как се казва, три ананасти парчета и две мандалинки. Нека да започваме тази бит! Оджа! A new challenger! A new key to go! О, да, тук ще трябва нещо много лошичко! Усещам аз! О, те да тичиш, с това и скача. О, да, точно като да си игра. Това ще е десна. These are just one web sets, get to the blood flowing. О, не, тук ще е нещо много тежко. Усещам аз. Той се скочи са по тия блокчета. Е, това е по 10 от GD, бе. Пале са е това, билит! Слез за малко да влезе, аз съм бати тъпя човек. Can't jump that high, try jumping twice. Не, сега се скачи по два пъти, това е много тежко. Че аз се подсивим с мандаринка, че се разцепим. Има семки. Да! Иди обидец! Та се офут! Къв е тая обидец? Ой, тук ще тая нещо много лошичко! Чай само, че чай, че тежко! Ниндзя обидец! О, не, тук става много тежко! По-тежко не е било! Оджа! О, спях, аз съм нинджа хасаси. Нека ми ще се напас на цепа. Като някакъв циган и се бършим. Е, аз съм нинджа на тая гара, никой от маса спаси от... So close to the mind, fuck! Как може аз тая това? Билиц! Ах! Yes! О, вече ми е бъдине, това е много лошо! Чао ми си костя, ах! Ей, бъзо, да си хапте мандарина, се пъци, но няма и в тази семка, че я паши сплюм. Цели две вие уволили сте. Паса без кстим. А обдиди цитата се почи, а паса разцепа. За малко. Enjoy. О, да, се става много тъжко. Ама се още десно. Няма ти пъзване да пътиш. Къде пък дах аз това много лошичко? Не, не, точно на последния шип. Как те бай срам? О, вече ми тук бъде, тук става много тъжко. Тъжко е било. Роджа. Е, бата ти пара, аз съм много слаб. Чай сам, че ще бъда по-прецизен от всякога. Няма да ми се разбиете мъсни свини. Тук става много тъжко. Това служи ли обадини на бъбе, леле. Това е по-тежко, тъжкото. Тук си моя маса, тук няма спасение. Просто ще окървавим всичко аз. Ес. Ес. Тук вече става много тъжко. Тук става доста тежко. Тук се плъзгам много лошичко. Ле, как се рива по сплюм. Ле, тук е толкова тежко. Я много тъжка. Ох, абе стига, бе. Всеки път обидам тази палби с дриска. Я много тъжка. Всеки път. Всеки път на това бърц. Пата ми се дриска. Ле, ама какъв стута пава ми с диск. Минус 100 хиляди. Ле, тая е доста тежка. На коса бях да го прескоча това билиц. Адже. А сега е много фирм това билиц. Сако. Yes! Did you not give a button? О, да, това ще се предадеш, това е много лошичко! Чайте да се подсим с... с ананас. А това е много шимен плод! Абе, шимен баба, екът течен. С дозест и силизист.
Доста сочен пясъц. Не, не, тук и вече леки стърщи, а ти апал се разцепа. Да. Тичай, тичай, че е тежко. Е! Бати магаса, магасаски. Не, не, не! А, подах много душо. Ще ги дадем аз, тия свини мести. Ах! Не, не, това как ще му пъца апал си издискам. Не, не, сега ще отцапаме клавиатурата с тоя пот. Ах, доста си водист. Не, не, вече две на пъцата. Тук става много тежко. Не, не, по-тежко не е било. Не, не, аз апал съм сцепи, колко път съм на 15. Не, но аз мисля, че мога повече се пътвам. Ах! Сега добавям с двоя скъкта тоя пяст. Сами две стрелящи, тук става много тежко. Визия така. Ле, ле, вече тук ме подстат началото, депресирата ме много тъжко. Ле, ле, вие луди ли сте? Кви сте? Ама тук е много тъжко. Ле, ле, вече направо пропавам бодилите. Ле, ле, тук е толкова тъжко, че ми се дриска. Ах, ах, о, не, пясец. Ле, ле, сега се разцепа, гледай какво става. На всеки ще бика кръв. Ле, ле, тук е само за нараси. А на вас и Анастаси, а паса разцепи аз. Ах, това е първи 2016 клип, а паса разцепа. Адже, е, честига си попал, че ми се дриск. Ах, ле, е, вече отдолу е пъцати отстрани, отсека. Е, тук е много тъжко. Е, това какво пицава, да, как стопих. Вие луди ли сте, какви сте? Ама, тук е много тъжко. Ах, бе го бил, бе го бил този бълец. Ах, така ме хилион пъти. Ле, ле. Стига, не. Това ме пъца много тъжко. Стига. Стига с този си нишинец, че ми се дри. Ска. Не, ще една пак двойна скок на Хисусица. Това е по-мека на хактната версия. Хактнат, хактнат скок. Не, сега ще тази. Сега ще го напава. С нема къде да се псил ме. Не, как сурил напава сплюм. Не, не, стига, момче, стига, че ми се дриска. Айде, не! О, не, май няма да стане така, чайте да схапнем плод, стига, пъца, мая, фак. Стига, че ми се дриска, не, не, паднах 100 000 пъти тук. В тия банили. Не, не! Чайте да схапнем плод, че ми се дриска. Не, не! А, виждате ли го? Чакайте малко. Виждате ли този бълец? А! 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 Момче! Ще бия мас! А! Що же много лошичко? Е, само попада тоя свинишинец, напава ми се диск! Се откажа аз много скоро, ще видите вие! Тая игра няма... Тук умех 100 000 пъти, аз не знам какво ще правим, но е тъжко! И ми е лепка на клавиатурата, а паса разцепа. Не! Бех минал. Бех минал този бълец. Адже. Що толкова леки, с колко време? Защо, бе? Къв е тоя бълец? Адже, адже. Адже, адже. Така. Не! Не! Бех минал. Бех го минал този бълец. Не, не. Тук е толкова тежко, че ми се дриск. Не, не. И ще става се по-лошичко! Одже, чакайте сега, си види мъсти! Не, не! Скачи! О, ес! Минах! Минах този бълец! Не, всичко пропада зад мен! Напал съм, сцепи вас! Сега вземем последното пълче! Как се казва? Трябва аз? И долу става се по-тесно. Ще се мре, то се е видео. О, това е по-лесно. Хесус! Ле, ле, бе го минал този бълец. Ле, ле, не мога повярвам аз. Напава ми се диск. Тук е много тъжко. Бех минал този бълец. Ле, ще почна да се ядосам много лошко. Освещам аз. Съм скоро ще бъде. О, ес!
О, аз съм Ninja Beats! Ле, тук става се по-тежко! Ле, всичко попада вече! Всички абилици на тази земя ке пропадне! Ке пропадне много лошичко! Ох, вече ще обе 100 пъти скоро! Ле, ле! Ама тук е много тежко! Йес! О, не, тук става много тежко! Значи по-тежко не е било, не, не, тия се срут... не, лех аз! Тук нема шанс! Не! Поля си загина геройски, а така! Абе, не така, билиц! Не! Тук е много тежко! Какво става? О, мина го! Ходи крап, аз го хакнах много лошко! Не, вече ме стенат на цека! Начало ти тук е, тук е много тежко! На цека ти имаме къде да се обърнеш! Не знам кой ще пари аз, но е тежко! Не! Ела, ама някога не беше да мина тоя пяст! Не, напърх се, че трубина, това е тежък рекорд! Не, момче, няма ти пазвали да педучи! Не, тук е много тежко! Не, как се тогава направо сплю? Как се тогава? Не, какво кифло чили сос явах на паса с цепа. Още минути от него. Не, стига, дижонска горчицо. Тая е тежка като дижонска горчица. Па на много година свърх много година явах дижонска горчица. Вие знаете ли? Знаете ли, свини мъсти? Не, тук ме разцепиха, ме е много тежко. Не, бега минал този билиц! Бега минал! Не, тук става много тъжко! Значи, аз той най-се обира да се отказвам! Ще видите ви, свиди мъсти! Няма кой да ви спаси! Ах! Не, тук става много тъжко! Не, това не е възможно, бе! Вие луди ли сте, бе! Абе, толкова тежко, че ми се дриск! Не, всичко попада, всичко ме стреля! Няма ми даде тук! Тук шанса ми е микроскопичен на мен. Ле. Абе стига, бе! Истинско безобразие, не. Разцепих се аз. Разцепих се много лошичко. Ле, аз още мога игра, бе, че бе, не. Лепте ми клавиатурата. От тоя тиквеник. Аз по тиквеник. Ананасец. Бех минал тази бълец. Не, стига сте на пъцали, бе, свини мъсти. Стига, че ми се дриск. Не, тук става много тъжко. По-тежко не е било. Не, стига. Аз минах 122. Минах ги, това ги 103 се отказвам окончателно. Просто това е невъзможно. Просто ми се дриск. Дори не можах 20 нива, стигна криво. Поне криво не имах напил. Не, това може би най-невъзможно. Сигурно всички стигат до тук и спират. Не, как си спрум. Не, свини мъсти. Писта ми от този абилиц! О, отказвам се. Как се отрива по-спо? You give up! Свърши се! Свърши се с този абилиц! О, цветецето на Хесуса! It's okay! О, нещо се става много лошко! Усещам аз! От тема I can be the winner! Една секина може да бъде победител на Miss Birds! That's a good try! Good пясът си, give it your best! Ами да, аз съм дубгеймър! БГ, какво си мислите? Ето и ки за everything! Не, it's cool! Как си изпоках пръстите, напава ми се дриск! Не, it's okay, какво свърши бе? Съши ли това бълец? Fail, give up! О, той град съши everything, който би окей! Девелопът бой Armor Games! Джай ще ставите му синдикайт! Това! А сега ще изключи дикайт! Това беше give up! Скоро почвам да три много скоро да знаете. Близките 5-6 дена. Ако ви харесва, тъкнете лайк, ако искате още се абонирайте. Чао!